аз мисля, аз не видео трей, о, нямам зове да са, демен актив, мене видео специал, демен, че ще не кажа, че не демен след много мутни по видеогейминг, аз си я, още псе. За много по-скоро демен по-ни видео, баш пък едит, да мога педит да не сад ме пебайрам, че ще сад чакам по-пляното да дължим по-ни видео, че ще да ме фолвам ме фейскам, да ме фолвам фул видео, йо гейминг, ще да... Чао думе това демен, бай, клубан байрам, ме това меш, песай сега не мога нук едит, са мами, едит демен сега на пост, нук ми да мешко ме фол байрам, нук ми да мешко ми визитувам това фамис. Много фамилия с тия трайки. Чао по думи от фонд ням, ще се сега ме почи видям, ще ни кажа, ще ни фактика към тлета. Капучен е там, че тък, ще се нагрък към дит капучен то хеч, съм он тук. Чао по думи от фонд, ще се сега към ме почи към видео дям. Бане не за твойка, пса не за лайк дям, се наша са тим лайфстейм, към мисля не кут год лайфстейм, а спун, ето ми я пъсна много, към по-спун. Але много му итме хин лайфстейм. Ще сега чао по думи от фонд, вижте не и че флек съм към бот дям, че тук не е се, мога бос я руш. Чао думе фон, бани лайк, шея, забравяй комента, дям, ала няма чао думе фон, бахай, кобан, байон ме, сот. Са, дям, дита ма ми, бе не вър, че едно поди чао ме фон, дям. Ние шум кез, дям, пекет за то циена, точно го думе хим дилетира, чао думе фон, дям, че кез за то пак нека приз да сана, но помуна ми, но помуна ме фисту, но се байон ме, но се тотия фиста, чай кем, но помуна ми, фисту, думе фон, ми ние чужи кема фисту майя, пешкак се на сивет се поке ме лидже, ела, но помуна ми, Fistu sana çiş dör. Şu zaman yan şum kez diyem. Kandı olacak kandı olacak. Çiş pesek se komme kalbi çikese de olsa ma şpeyt se muğnet. Eğer anas da vitin tiyete. Muğna meşgu mi fol kayıt me bayram. Muğna meşgu ne pe tara visa o abita. Muğna meşgu tana on diyem. Şu çe taş nuk edim. Ayış puna zıvdık. Şu zaman çabudum ya falan bani şiye. Zı sayıp komente eğer niye. Ve hay kopan ve yomit on ve musliman ve kuyene. Atatı tek şeyin ket vedin diyem. Muğne miya bot tağ dikuit. Eğer tüyüne meşgu ki. Vale miya me. Dem fok peyit zamas tam. Şu zaman. Че я за всеки момент дам, че има инчика видео не за лайк, че кой надо бе фол сад мене лайв стрим, хина люим наш, люим на ексан, че че не буди чам е фол дам. Че я за всеки момент дам, кем видео кому посту па ентор па коджо, се думе посту директ на ютубе, веша как се не буду му коджо таку да и са дедитуват я видео. Чао думе фон, че я за всеки момент, и не мат фуете дам, бане лайк ет видео, я бне мини мини упек ет видео, а да бане так ме дости увем. Пок ет видео, ало му не баш там ма дихму пез обсайб. Дания, хай, кобан байомитоне, Ihr Bescheid mit Zeit, geht mir ab. Peace out.